участие на различни видове такива националности и раси във всички области на живота. Сега, що се отнася до жената? Нали, обикновено знаете, че в средновековието тя е била никой, чак до късното време, дето жената нямала душа. Той това не е верно, той църковен събор не обсъждал това. Но пак изкривени истории, но той е по-късен. Колкото до жената, тя се е ползвала със статут, равен от всяко отношение на този на мъжа. Чувате ли го това? Дъщерята наследява бащиния имот на равни начала с братята. Че това и при нас не го е имало, чак в историята на моята фамилия, на моя дядо е точно такъв случай. Най-голямата дъщеря взима една нива, оженвате и приключва. Останалите имат останалите неща. Сериозно, значи до началото на 20 век в България е действало принципа синовете са по-важни, като земи. Там не, още тогава. Омъжената жена разполага свободно с личното си имущество. Тя може